Мамо, там ли си? Майка ти, кога се връща? Няма да се връща. Влизаш, закъсняваш, не поздравяваш, не се извиняваш. Какво е това възпитание? И аз това се чува, бе, госпожо. Аз много го обичам, госпожо. И 9 лайка за 2 часа човек. С най-голямата лига, която се е раждала някога. Майка ти как е? 10 години се блъска там сама. Само и само ти да отидеш да учиш рисуване. Колко струва билета? 2310 лева в едната посока. Но да не трябва да го платим. Иначе край. Трябва ли пари на заем? Аз нямам. Нещо не може да измислим. Не знам дали можеш да мислиш до толкова. Ще отидеш, Дитка. По интуиция го чувствам. Безори, ти си станала много хубава. Ще да си извадя на Безори. Не може дъщеря ми да ходи като проститутка по улиците. Ти сега сед, че имаш дъщеря, така ли? Какво ще направя сега? Ще ти фрасна една двойка и ще те оставя да повтаряш годината, както на времето направих и с майка. Схвърчаш и отиваш във възпитателното училище. Ти нямаш избор в тази ситуация. Ти къде са снимките? Абе, спри да цивриш! Майка ти ще са кортейсти. Само за тебе мисля цяло. Ти много приличаш на нея. Ма същата си. Кот е писано да стане, ще стане.